И здравейте хора, днес ще снимаме на agar.io. Мисля да направим поредица от видеоклипове на agar.io. Тук с едно момче ще играем agar.io в Team, ние ще сме Team. Пишем се Team 2705. И нека да започваме. Айде, почваме. Где ще се чакаме? Ти почна ли? Да. F6. Човек знаеш как ме лаги. Направо, кой ти разправи. На F6 искаш ли? Добре. Без колеса. Кой е? Дялазно. Да, близко съм. Съжалявам за лага, защото много ми е слаб лаптопа. Аз съм на F6 Нета вече. ми е малко слаб. Изядоха ма човек. На F6 съм вече. Мисля, докато чакам да събера малко. Такива топчета. Ами идвам. Тук намерих. О, ям. Оха, колко голям стана хиш, направо. Ще изям тя. В топа ли са? Да, на 7 място съм. Аре, на F6 съм. Вече съм на 7 място. Браво. Аз съм на D6. И слизам. E6. Той ще на F6. Паска ме изди. Аз съм на F6. Че? И аз. О, ето. Дай малко. Дай малко, аре. Не ме яше. Ще изям, бе. Дай още малко, Аре, още Ще малко. много, бе. Аре, още малко. Аз няма Още да едно. снимам само на Agar, на agar.io, ще снимаме на други игри. Ела тук. Може да снимам на Life for Speed, следващия ми клип може да е на Life for Speed. Клиповете няма да са много дълги. Изядохте. Я, човек, чакай, ще е една. Те са тим. Хвърлям се. Повече да влезеш, то те изядоха. Да, го издържа. Аре са тим е латък. Те са тим, човек. Къде са? Идеш ли? На E5. Аре, аз отказвам от това. Ичом на F6. Аз съм на E5. Ето то. Пити ли се? Що ме изяде, бе? Ти дойде при мен, аз какво ти направя? Чакай ма на F6. Какво направих? Цялха ме. Наистина ли? Много по-работа направих, човек. Разделих се да взема едно манинко топче. О, мата. Къде са? На А5. Какво лагиш? На А5 ме разпална. Можех да разбера. На А5 съм, На А1. А5. Човек му лагиш по скайпа. Вы човек. Аз се чувам и ти. Ти На точно. А5 съм. На Аз А6 съм. е. Чакай там. Аз идвам.
Един иска да ме изди. It might not. Тобинатор иска да ме издима, няма му се дам. Дачик. Тук има двама тобинатор. Ти къде са? На B5, B6 и сега се качвам нагоре. Чай да те взем. Вече съм А6. Ето та. Чакай. Ето я там. Бягай. Той е маник. Ой. Той е педал. Чакай, знаеш кога раздели се да го изядеш? Много го искам този. Гледай го е. Доминатор, Но те мене ще издат е. Изяди ли та? Но заради тебе мене ще издат. Чакай, елати там. Ами изядоха му. Заради тебе, защото ти си виновен. Заради мене, що пък аз съм? Да, човек. Вой да се признае честно. Почва да му омръзва тая игра. И каза първото, че ще правиш поредица. Не ще правя. Един магони. Бях публикувал един клип, обаче не знам. Ако искаш от Майнкрафт, Skywars. И на Майнкрафт ще снимам. Да, ще снимам и на Майнкрафт. Охо, ти искаш да ме издиш ли педал? Аз съм на 6. Ти? На 5. Идвам към А6. Арчи, един тук цел ще му изде половинката, бе. Чак, махни са. Няма ли да ма хелтниш малко, я? Чакай, тук един искам да го Срамно. взема. Чакай малко да се отдалеча. И не го лишах, човек. Бягай, после ще се там. Ела тук ще изде този сняг. Ого, той идва. На 15-то място съм. Някой хакуе. Ела тос. Хралех. Не. Не са го взяли. Тук са един искам да го пръсна. Човек, ела тук. Да го пръснем този големия, ела тук да го пръснем. Взяха му. Бах. Хралех ли те взяли? С малко се спирам клип. Да спирам клипа. Да, той се разпръсна, човек, целия. Човек, той се разпръсна, този хралех целия. Аз съм на 10-то място от него. Как са на 10-то място? Аз съм на 8. На 8 съм, на 8. Чай, че ме взях. Офаше. Това мисля да е първи епизод от новата предица на играта Agari.ua. Ще се видим отново и чао.